За 145 години сме празнували какво ли не. От малките победи на деня, през по-големите, до епичните. За толкова време и ние пораснахме доста. А сега и с подарък 10% повече. Как да не кажеш... 145 години Каменица. Рожденикът черпи. Не може винаги да казваш да. Но когато дойде точния момент, радостта е голяма. Вкусен киндер шоколад с млечен пълнеж. Голямо удоволствие и много радост в малки блокчета. Толкова малко, но толкова много. Киндер чоклет. A little, a lot. Мега избор, супер цени. Айко, хикс, XL. Великденски намаления в Айко Хикс XL. Само от 1 до 5 април. Гръбнете 20% отстъпка за мебели и аксесуари за дома. Айко, където има всичко. Дори ресторант с виенска кухня. Добре дошли в едно приказно място. Място, където озрелите семена се събират от първия път и се пресоват внимателно само веднъж. Така се ражда Олио Калиакра първа преса, запазило изцяло натуралния вкус на природата. Калиакра първа преса. Олио, получено от първо пресоване. Единствената сертифицирана витрина от ЮВ Австрия те очаква с над 400 вкусни и свежи продукти. Вземи килограм свинско каре за 3,37 евро с Kaufland карт, пилешко буче за 1,78 евро и маслини услу за 3,30 евро. ЮВ сертифицирана витрина. Kaufland. Glass Skin значи еластична и сияйна кожа. L'Oréal Париж Glass Skin течен крем. Грижа от ново поколение, обогатена с хиалуронова киселина и витамин С. За 100 часа сияйна хидратация. Заглажда финните линии, възвръща обема и придава блясък. Една капка Glass Skin. Ново L'Oréal Париж Glass Skin течен крем, защото го заслужаваш. Когато болката ви нанесе удар, не и позволявайте да ви извади от играта. Новият Нурофен Duo Max комбинира ибупрофен и парацетамол за двойно действие и по-силно облегчаване на болката. Започва да се абсорбира след 5 минути с ефект до 9 часа. Победете болката с Нурофен Duo Max. Лекарствен продукт без рецепта за лица най-над 18 години. Съдържа ибупрофен и парацетамол. Преди употреба прочетете листовката. Сезонът на великденските изненади започва с Милка. Зайче скри и нечий ден озари.